Господин Петров, виждаме вече слой най-после групата, предполагам, че подобна коалиционно и очакваме да го видим в терена. Да, вие ще разберете утре, дали ще се появи на терена. Той има шанс равен, както всички останали, естествено, да вземе участие. Всички, които са в групата, 18 човека. Не виждам, че му бъде да Балтан, но проблем няма. Не, няма никакъв проблем. Групата от 18 човека не може всички да попаднат, така че... Да кажете, какво очаквате от вас с Байло? Един от отборите, които са така хитове в последните години, силен отбор, казва и добри младшови за играем. Не очаквам нашия отбор така да играе един добър футбол. Естествено, да победим в утрешния двубой. Да зарадваме хората, които утре ще дойдат на стадиона. Се надявам, че няма да бъдат малко. Да продължим така по същия начин да се представяме. Господин Петров, ще имате ли образно казваме едно ново предвид мача от четвъртък от Лига Европа? Ще запазите някакви футболисти, си казвам? Не. Преди мача с Генка стана гол в шоу на Герена. Надявате се, че това може да се повтори? Мачовете са различни. Изцяло зависи от това как ще подходят нашите футболисти. Но се надявам, че утре ще бъдат максимално концентрирани. Притеснявате ли си, че евентуално могат да мислят повече за среща с Косово? Да бъдат разконцентрирани? Нямам такива притеснения. Разговаряли сме. Не един път пред вас съм казвал, че всеки матч е важен. Така че в момента мислим единствено за матча срещу Героя Стара Загора. Мерете? Преди година Героя победи Украинския клуб на сините трябва да излезат утре и да играят за победа. Това е от първата до последната минута. Не коментирам. Какво е състоянието на Владимир Гачев, както и на Александър Александров? И двамата в момента се възстановяват. Така на Сашо състоянието се подобрява всеки ден, както и на Влади. В началото на другата седмица ще имаме яснота по въпроса кога точно и двамата ще се завърнат в строя. Имате ли повече въпроси? Към я съм Петров. Справяме се с такъв вид игра. Не е приятно, но това, което ние правим е опитваме се да играем в футбол, което е най-важното нещо. Да се надяваме, че отборите, срещу които ще излизаме, както тук е в България, така и в Европа, ще се опитат също да играят футбол срещу нас. Верния матч. Има ли възможност за Владимир Гаджев, както и да Александър да се готови за матч с Спортинг? Защото това ще говоря колко време да. Казах ви, за този матч при всички положения може би няма да се готови. Чуваме следващия въпрос. Национална телевизия. Се подготвяте през тази седмица предвид трябва да се случва и тендера и животни. Те отсъстваха само един ден от тренировъчния процес. Във всички останали дни работиха наравно с останалите и мисля също така, че добра работа свършихме през тази седмица. Така нямам основание да съм недоволен от участието на футболистите. Мисля, че доста се стараха. Включително и Гара и Жо. Пак ще повторя, изключително здраво стъпили за земята трябва да бъдем и това е отговорност, че сме първи в класирането, която трябва да защитаваме във всеки матч.